Караван салон 2023 година. Щандът на Dedal RV, китайска марка за кемпери. Сега ще показани са тук 3 експоната. Ще погледнем в един от тях да видим за какво става въпрос. Моделите са оковни. Има някои интересни стандартни за Европа решения, като това да се отваря стената и да се използва за масичка, съответно достъп до чекмедженца отвън. Тук също вратичка на външната стена и газов котлон, вероятно е това, който излиза пък от мястото за съхранение. Резервна гума, която е отвън. Влизаме в един от кемперите. Бих казал азиатски стил с тапицерия от кожа дори и по тавана. Легло отзад. Тук има нещо интересно. Пералня под задното легло. Санитарния възел е с туалет на Panasonic. So puffig gemacht, ne? Dann ein bisschen so anderes Design. Aber Waschmaschine. Kannst du eine Seite raus? Кухня.